За съжаление се прави този неприятен клип, защото има разпореждане, устна заповед на игумена на Рилската света обител да се сваля руското знаме. Аз като иеромонах и иконописец, брат на Рилската света обител, не мога, сърцето не ми позволява и нямам право като монах, духовник, да посегна на това знаме, да го свалям, защото аз не мога да изпълнявам такова принудително послушание, да свалям руското знаме. Има си човек назначен, ето го, аз го снимам, заплаща му се и сваля знамето. Спато, след решението на игумена да се сваля руското знаме, започва да го сваляш, но след това ще се провери дали тази устна заповед на игумена е целесъобразна да се сваля руското знаме, защото това, ето тук за тема, това е лично мое ателие, в което си плащам на 100 лева и аз не правя някакви политически термиси, аз си украсил това ателие. И просто е жалко, но аз не мога да обвинявам игумена, може да има някаква заповед, политическа, това е политическо премахване на руското знаме, защото може би игумен има такава заповед да се разпорежда, значи това си е негова работа, той знае игумена. Започва надолу да го сваляш. И ще направим сега тук един клип, когато свалим знамето, ще се покажа, аз там редно е да се покаже един духовник. Защото аз не съм политически престъпник, аз съм иеромонах и иконописец. И смятам, има Бог, смятам ще се разбере и рано или късно това знаме ще се поставя тук, къде му е мястото. Чекай, какво стана тук, бе? Чекай, какво го наприеме пара? Абе, бънка, че го... И аз съм си малко